е волтаж, светът бръмчи стар ангренаж. Идва една идея за монтаж, на бирата бие авантаж. Тя не е напитка, тя е момент, смях след дълъг необременен. Казва ми тихо, искам секунда, и изведнъж стана минута. О, бира моя, ти си живот и влизам в боя. Палиш ми мотора, ще видя зора. Ще видя зора. Завъртам оборот, удряме кислород. Какво ще правим с тоя порок? Какво? Удряме ток. Не се пие, а се лее, на полицията моторът ще ме изпее. Стой си на газа и пий вода, да не стане отрова. Не в бутилката, в очите, това е звук за ушите. Понякога смисълът идва сам.